Добре дошли в това видео. Това е третото видео, което правя. Както казах, нямам търпение да стигна до 7. Да мисля, че тази вечер ще направя още няколко наведнъж. Доста съм изморена и затова не правя видеа всеки ден. Но реших, че трябва да почна и все някак ще се развият нещата. Днеска исках да говоря за тема, която не мисля, че съм чувал хората да говорят. Всъщност съм, но доста малко. Темата е вярата. Какво всъщност е вярата? Понеже мисля, че хората разбират нещата погрешно, по мое мнение. Отново искам да изясня, че това са главно мои разбирания, но се надявам да помогнат на някой. Мисля, че в света, като кажеш, ти трябва да вярваш, примерно трябва да вярваш, че Бог ще направи чудо, и един вид си представяш, вярваш със сигурно, че еди какво си ще стане и Бог ще направи еди какво си. Примерно, ти се молиш за, не знам, за изцеление или за чудо и ти си навил на ума, че трябва да вярваш със сигурност, че това чудо ще стане по този начин или когато ти искаш. Не знам, това в света го наричат манифестация, мисля, че не знам точно дали така се превежда на български, но ти си представяш всичките детайли и почваш да си го визуализираш и да си казваш, това ще стане така. И много често това в църквата се нарича вяра, което според мен е нещо от света, не знам дали от хиндуизма или нещо такова, но аз осъзнавам все повече, че вярата не е толкова да вярваш, че нещо, което си представил, ще стане наистина, защото едва ли не Бог ти го е казал така. Но по-скоро е да вярваш, че Бог ще направи нещо, независимо какво и как. И доста често Бог използва доста неочаквани методи. И по някой път хората се молят с години и казват, аз толкова вярвах, че примерно Бог ще ме изцели, аз толкова вярвах. И те си представят, Бог ще ги изцели по техния начин, точно както те са си представили. И много често мисля, че не се случват тези неща, защото си навил на ума, ще стане по един начин, а Бог има съвсем друг метод. Мисля, че историята за Нееман доста добре го обобщава, но като цяло за всичко. Волята на Бог. Първото нещо трябва да знаеш волята на Бог. Понеже той може да... Примерно аз имах доста вяра за снабдяване. И мога да дам пример с това. Аз бях се помолила за рокля. И си представях примерно, понеже исках да е ефтина, но исках и да е съвършена. Исках всичко в едно. И бях ходила по магазини втора употреба и си казвах, сигурно ще намеря някоя рокля, която да е дадена втора употреба, но е най-хубавата марка. И не стана. И след това отидох в, примерно, Zara или H&M. Ми бях някаква обаче не на нивото, което исках. Мисля, че Бог иска по-добро за мен. И така, Бог винаги иска по-добро за тебе. И най-накрая бях решила, че ми е писнал. И това не е най-доброто, което знам, че като видя ще си кажа, вау, това наистина е най-доброто за мен. И отидох във възможно най-скъпия магазин до мене. И си казах, не ме интересува, ако ще да е 100 лева, не лева. Ако ще да е 100 евро, аз ще ги взема, па Бог ще снабди парите. Така си казах, вече всичките ми методи се бях предала. И даже ме беше страх, че като отида в скъпия магазин, си казах, мали ми то, ако обикалям и никой не ме види, в смисъл, ако хората ме видят така да обикалям без да взимам нищо, да не си помисля, че крада.
И отивам там и беше останала само една жълта рокля, точно моя размер, точно каквото исках. И си казах, вау, сега като обърна етикета ще е сигурно към 100. И не беше намалена на 20. И аз я взех. И даже там имаше някакви момичета, които чакаха на касата и си казаха, вау, невероятна рокля. И си казах, да, това исках. Но не стана по начина, по който си представих. Беше ли по-добре, отколкото си представях? Това, което получих, беше по-добре, отколкото си представях със сигурност. И трябваше да отида с вяра. Действително беше... За мен имах риск да се изложа, защото ако някой ме спре и ми каже, какво обикаляш толкова тук и не си купила нищо. Да поех риска. И разбрах, че така работи. Ти вярваш, че Бог има най-доброто за тебе, независимо, не със сигурност какво или как. Примерно, аз даже не бях сигурна дали може да е рокля. Не, за рокля бях сигурна, че иска да е рокля. Но да, знаех волята на Бог, че иска да ми даде. Знаех волята на Бог, че иска да ми даде най-доброто. Не знаех откъде и как. И хората казват понякога, че трябва да чакаш много. Според мен чакането не е толкова, той сега те изпитва. По-скоро е периода на съизволяване. И сега съм в този период за доста неща. И ми е доста трудно, но виждам и доста прогрес. Да, мисля, че това е всичко, което им исках да кажа. Вярата е доверие. Не е със сигурност да знаеш какво ще стане. Но винаги очакваш най-доброто. Да, доста пъти ми се е случвало да очаквам. Сено с Бог не можеш да си разочарован. Хората са ми казвали, не дей да очакваш толкова, защото какво ако не стане и така нататък. Не, според мен не можеш да бъдеш разочарован. Това не е човек. Не е човек, че да те разочарова. Да, за обобщение, вярата е да вярваш, че Бог иска най-доброто за тебе, независимо как. И обикновено чакането е свързано с съизволяване. Т.е. ти да приемеш неговия метод, а не твоя метод. Това е за това видео. И мисля да направя още няколко видеа сега. Край.